И добро утро, пътешественици! Днескашния ден ще е много уморителен, понеже ще пътуваме към 10 часа някъде. Сега сме на летището, на чекина. Вчера беше супер изморителен ден, понеже бяхме към около 10 часа по разни забележителности, но беше много хубаво. Интересното на днескашния ден е, че ще отнеме много време, понеже пътуваме от Сибул до Пуерто Принцеса с самолет и от Пуерто Принцеса до Ел Нидо с кола. Може би това отнема доста, ще видите картата някъде тук. И така, какво ще кажеш? Стилец? Сърцето ти спи. Вие какво ще кажете? Кафе. Вие какво ще кафе? И така. И така, най-накрая сме на летището. Искам да погледнете банана бред, круасан и голямо флат лайт кафе за 4 паунда. Тук всичко е много ефтино и супер много се кефим за това. Както споменах, преди това имаме път около 12 часа, което е някакво супер убийствено, но се надяваме да мине бързо. Друго интересно нещо е, че Сибул като цяло не е някакъв много атрактивен град, така че ако идвате тук си букнете някакви трипове около него. Така имайте предвид, че Сибул Пасифик имат страшни големи дилеи и има много хора, които не се чекирват онлайн. Бихме ви препоръчали да идвате поне час и половина, а поне и повече преди бординга. Така че имайте го предвид и ще се видим от другата страна. И последни на полета, както обикновено. И последни с последно повикване. Сашо, бягай. Този беше виновника, ето няма проблем. Няма проблем. 5:25 няма проблем. 5:30 затваря гейт. За първи път се чувам името да ми го викат на полет. Стиви. И сме го чували много пъти. И така. Така ставахме от самолета, беше към час и 20 минути полета. Интересно е, че на самолета ви предлагат транспорт от летището до Ел Нидо за 600 песоса, което е към 7-8 паунда. Така че имайте предвид, че може да го направите това от самолета, преди да си правите някакви делки с местните. Така че това беше самолета, ниско бюджетен, не може да очакваме много. И така, вземаме багажа и продължаваме 6 часа до Ел Нидо. Сега значи имаме да къде ли са три? Ще да ескалира. 10. И това беше реално транспорта ни. Сега сме на първата ни спирка, някъде в средата на пътя. Пътувахме около 2 часа и нещо до тази дестинация. Не знам точно къде се намираме в момента, може би на средата между Пуерто Принцеса и Ел Нидо. Това са някакви бамбукови пръчки и се върви супер трудно по тях, понеже всичко са клати. Лодки, още лодки. Вземем по една вода, кратка туалетна и продължаваме отново. И пристигнахме в Ел Нидо. Като цяло пътя беше много гаден и не ви го препоръчвам да пътувате с шафала, който ви дават от летището, понеже колите са страшно неудобни и пътувате с тях около 5-6 часа. Сега сме на трайсикъл, което е за двама плюс шофьора, който е на моторетка. Не се вижда нищо между другото.
Не знам той как вижда. Здравейте пътешественици, най-накрая сме в Елнидо. Пътувахме коварно, но като цяло сега това е плажчето, има някакви острови и много лодки. Като цяло плажа е не много голям, т.е. на плажа, който сме в момента. Има много хотели. Интересното е, че всичките са с някакви електрически генератори и някой път няма ток, но нашия има. Щастие, падна 2 пъти, но за сега е добре. И така, сега ще хапнем нещо и ще почиваме днеска, понеже сме страшно уморени. И до вечера може да пием някоя бира на някои от тия барчета. И така, до след малко. И така, пътешественици, нашия ден приключи с залеза, който видяхте преди малко, супер готино беше. Утре се пускаме на тур, има 4 вида тура, как ще видите от снимката сега. Може да вземете туровете за около 1000 и няколко песоса, което е към 10 паунда, но е с лодка, на която има над 10 човека и не е много фан. Затова ние ще си вземем частна лодка, която е около 7000 песоса. Това е за 4-ма, т.е. излиза малко по-скъпо, отколкото да си вземете просто екскурзия сами. Добрата страна на това е, че ще си само вие и може да си правите каквото искате. Ще има и лънч, и вода, и всякакви такива неща, което е готино. Надяваме се да видим много неща. Интересното е, че 4-те вида тура са различни. Най-много сноркелинг има в тур C, който ще вземем ние. Готините лагуни са в тур A, така че зависимо с какво ще искате да направите. Лично ние се избрахме тур A и C, поради факта, че си има много шноркелинг и може да видим разни костенурки и такива неща, но не е ясно дали ще ги видим. Ще отидем малко по-рано поради този факт, защото към 9:30 тръгват всички групи. Искаме да водим това и да видим каквото може да видим сами. Така че предстои мощна екскурзия утре. Страшно изморени сме, спали сме около 2 часа може би за последните 12 часа. Имаше много гарен преход, както видяхте от преди това. И така, надяваме се утре да е по-хубав ден и да видим по-хубавите неща, понеже не видяхме нищо в този ден, тъй като пътувахме. Но видяхте интересните неща бяха, че бяхме последни на полета, че имахме гарен райд и като цяло хотела не е от най-добрите. Но днескашния ден е просто преход, така че следващия ден ще бъде много по-добър, а по-следващия ще бъде още по-добър и така в следващите 50-60 години. Така че ще се видим утре.